Искам да кажа и мнението си по въпроса за номинирането на Георги Кадиев за кандидат за президент. Разбира се, благодаря на Стефан Данаилов за номинацията. Тя е потвърждение за качествата и достоинствата на нашия кандидат за кмет. Но не приемам постановката, че кадровият потенциал на БСП се свежда до едно единствено име, което трябва да бъде номинирано за всички постове. Не мисля също така, че младостта и борбеността са точно качествата, които трябва да доминират критериите за определяне на кандидат в президентската ни кандидатура. Напротив, те заедно с управленските умения и експертната квалификация са определящи за активна управленска позиция, каквато позиция е именно позицията на кмет на София. Време е вече и да освободим президентската институция от излишния властови и политически товар, с който вече 20 години от времето на председателя президент я товарим, и да я върнем към реалните и скромни властови и предимно представителни функции. В този смисъл, моето мнение е, че ролята на кандидат-президент от Българската социалистическа партия за предстоящи избори приляга на един от най-безспорните артисти на съвременна България – Стефан Данаилов. Убеден съм, че той може да изиграе с достоинство, уважение към всички българи, с широта и отговорност в интерес на България. Стига, разбира се, отговорно и с уважение да подготвим сценария и му предложим роля.